Здравейте, приятели! Добре дошли в канала на Целокупна България. Днес всички говорят за дрона, който дошъл от Украйна при нас. Не бойте се, господа. Този дрон е приятелски. Нали така? Ние няма да говорим за дрона, защото е приятелски. Каква му е била целта? Никой няма да каже. Дори и Зеленски. Но да помислиме тук какво се получава и какво става всъщност в родината ни. За 25-та година промишленото производство е спаднало с 9%. За тази година до сега са почти 5%. Това са данни на НСИ. Животновъдството и земеделието също не бележат никакъв ръст. Изобщо нито едно правителство не работи за България. Те работят за Украйна. Подаряват, продават, дават заеми, за да може Украйна да победи. Това вече е ясно на всички, че това няма да се случи, но пари продължават да се дават. До кога? Ще видиме. До края на годината Украйна, според мен, ще капитулира. Тази зима хората в Украйна няма да могат да я преживеят. И поради тази причина Украйна ще фалира. Така де? Запомнете тези думи. Да се върнем на икономиката. Значи ние, тук нашите правителства, работят да сринат икономиката на Русия. Забележете. Значи те не се грижат за нашата икономика, ще сринат икономиката на Русия. От 27 година Европейския съюз спира да купува руски газ и руски петрол. Това добре, обаче всички предприятия ще трябва да минат на нов режим, по-скъпа енергия и те няма да бъдат конкурентно способни. И това води до спад в продажбите. Ще има някаква стабилизация, казват специалисти за 27 година, с увеличение от 2,5%. Но това са пълни глупости. Значи ние имаме до сега 15% спад близо и ще да има 2,5% увеличение. Това не е увеличение. Когато българските правителства почнат да работят за България, тогава може да очакваме нещо положително тук. Сега ви пожелавам приятен ден и помнете, България е единствената ни родина. Обичайте я!